Така, в момента сме в гората на Балта Маре. Резачен е Милчо Ничето, професионалиста. Само че се чудиме къде ще падне дървото от професионалисто. Режеме хляб в момента, дърпаме нагоре-надоле като трионе. Всичко върви по план. Аха, чиба балмецо. Какво да ви кажа? Живота е радост и сега, че да мой. Ама... Какво да ви кажа? Трябва да си практика. В момента погледнете се нареждаме хляб. Един момент само. Погледнете някъде нещо си клати, ама... Погледнете какво голямо дърво. Кура ми е толкова голям, може би след 100 години ще стане. Ако живея до тогава, да, ама... Айде, Мики! Май ще го върти. Върти го, не знам колко пъти вече. Опасна работа е дървото. Значи, заобикаля го за не знам кой път вече, но не опасно. Всичко се подреди. Чакайте, че се скри. Му репортаж. Какво става, Мике? Нещо кажеш пред камерата? Нещо кажеш пред камерата? Няма какво. Ето, погледнете каква гора. Каква пустош. Аз ще се опитам да пикам. Нещо ето, погледнете. Чакайте една секунда да изтръскаме чепа. Ето ме и мене тук. Аре, куре. Айде, чичо, куре! Чика, куре! Пала, Милчо! Мале! Еро, приготви се, ще те бем сега! Басът си е бас! Погледнете, най-мощното дърво в целия свят ще падне, само след броени секунди. Погледнете го! Погледнете всичко! Микел, сам го държи. Погледнете за какво дърво става въпрос. А погледнете го нашия бизнесмен Милчо. Нещо за яде машината. Тръгна, пада. Опа. Нещо шипи сега, като е баси майката. Мике. Нещо много засича, много зацепа. Да беше детство тука. Да беше детско тука. Дай, Мике. Мике! Пак тръгна, пак се спря. Ама там му защипа резачката, бе. Беге! Ето дървото. Милчо! Браво, ме! Тук е екскурс във вода и Слава Емиров Вергюв. Бива, бе.